Лихвите и глобите от НАП и как влияят на финансовия ви резултат, мека печалба или загуба. Аз съм Аги Богданова, добре дошли в нашия канал Счетоводство с днес счетоводители. Аз съм горда част от счетоводна кантора Аргия, хората, които правим счетоводство разбираемо за всички. Лихвите и глобите от НАП. Първо, не пожелавам на никого, нито на от двете. Кога би могло да има лихви? Тогава, когато не сте си внесли задълженията в срок. ДДС. До 14 число парите трябва да са влезнали в сметката на НАП. Осигуровки. 25 число и данък, общ доход. В сметката на НАП до 25. Корпоративен данък 30 юни на следващата година. Чакайте, че ми пада и батерията. Нищо, ще издържи още малко. Така, това са някакви основни неща, които ви нахвърлях. Дивиденд, данък дивиденти, наем до 31 число на следващото 3 месече и така. Така, не изплатите ли тези задължения в тези срокове? От ден 1 на следващия, от 00 на деня, започва да тече автоматично генерирана лихва, която вие след това ще дължите. Не я пренебрегвайте, лихвата е мощна, така да го кажа. Смятала съм го, че горе-долу излиза около 20 няколко процента на годишна база, няма да ви хареса да плащате такива лихви. Така че, въпреки това, ако се наложи, ако се случи да закъснеете по една или друга причина, лихвите на НАП, които държавата ще ви начисли и вие ще си платите, не са ваш разход, както и глоба. Ако сте изпуснали някакъв срок, глобили са ви, платили сте си глобата, то това, съжаление, е непризнат разход, защото един вид е глоба. Вие сте наказан за това, че имате такива лихви. И на годишна декларация, накрая, когато я попълваме, има ни колонки в увеличение и намаление на финансовия резултат, демек увеличение или намаление на печалбата. И ние тези суми, счетоводителите, ще трябва да ги сложим в увеличение на вашата печалба и вие ще платите данък върху тях. Просто така е направена системата. Просто те са непризнати. Това не е нещо хубаво, защото скоро имахме един случай, в който клиент си беше направил сметката, понеже имаше стари задължения, лихви, и си беше направил главата си сметката, че всъщност тези лихви са му разход, което наистина е така, защото човек е дал пари за тях. И той си беше намалил в главата си финансовия резултат, печалбата, демек, за да с идеята, че ще има по-малко данък. Когато му казахме какъв данък, той беше изненадан, защото очакваше това нещо да е намалено. Така че това е много важно да го знаете. Първо, не ви пожелавам такова нещо, и второ, да знаете, че не се признава за разход. Хубава вечер от мен!